го от тук на нататък. Цяло семейство, всички. Много хора ни питат откъде намирате това слово, откъде ги намирате тези стихове, за да правите това нещо. Отваряме, четем Словото Божие и който иска, се запомня вкъщи, отваря си и си чете за себе си. Деянията на апостолите, 8 глава, от 26 стих на надолу. Четем. И ангел от Господа говори на Филип, казвайки: стани, иди към юг по пътя, който слиза от Иерусалим през пустинята за Газа. И ето стана, той отиде, и ето човек от Етиопия, скопец, велможа на етиопската царица Кандикия, който беше поставен над всичкото и съкровище и беше дошъл в Иерусалим да се поклони, навръщане седеше в колесницата си и четеше пророк Исаия, а духът казва на Филип: приближавайки се, и придружи тази колесница. И Филип се завтече, тъй като чу прочетеното от пророк Исаия, каза: ами разбираш ли какво четеш? А той рече: как да разбера, ако не ме опъти някой? И помоли Филип да се качи и седна с него. А мястото в писанието, което прочиташе, беше това: като овца беше заведен на клане и като ахне пред стригача си не издаде глас, така не отвори устата си, в унижението отмени съдбата му, а поклонението му кой ще го изкаже? Защото се взе животът му от земята. А скопецът заговори и рече на Филип: кажи ми, моля те, за кого казва това пророкът, за себе си или за някой друг? А Филип отвори устата си от това писание и благовести му за Исуса. И като вървяха по пътя от Бръщаница към Голянци, дойдеха до една река. И скопецът каза, две жени казаха: ето вода, какво ми пречи да се кръстя? И ние казваме. А Филип рече: ако вярваш от все сърце, можеш. Той в отговор каза: вярвам, че Исус Христос е Божият син. Тогава заповядаха на колесницата да спре и двамата слезнаха във водата и Филип и скопецът кръстиха го, а като излезнаха от водата, Господният дух грабна Филип и скопецът вече не го видя. Амин, слава да бъде на Бога. Амин, слава да бъде на Вярвате Господа. ли, че Исус Христос е Божият син? Да. На основание на вашата вяра ще направим това, което ще направим в реката. Слава да бъде на Господа. Свалете си очила, часовници, такива неща, за да не се загубят, за да не стане беля. Да, мамо. Събувайте преди това, защото това да върна. Когато не ме да дам другия. Аз се реших да следвам Господа. Аз се реших да следвам Господа. Ни да назад, ни да назад. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Но аз ще следвам Господа. Но аз ще следвам Господа. Исус ще дойде и ще ни вземе. Исус ще дойде и ще ни вземе. С Него вечно на небе. С Него вечно на небе. Да освещение и благодат в Твоето славно и велико име, Господи. Алелуя, Господи. Алелуя, Господи. Алелуя, Господи. Алелуя, Бог да ви благослови. Алелуя. Ела само срамокриде. Добре. Значи водата е без думи.